Ногтите ми са много твърди и изглеждат много зле, а с обикновена нокторезачка е трудно да ги подрежа. Затова винаги излизах с ръкавици и търпях странните погледи на хората. Но откакто открих тази електрическа пила за ногти, сякаш се отвори нов свят. Тя може едновременно да оформя и фино да полира ногтите. Само за 1 минута ги прави гладки и красиво заоблени. LED светлината осветява всеки ъгъл на нокътя, така че вече няма риск да нараните кожата. Вграденото отделение за събиране на прах прави почистването много удобно. Преди винаги се притеснявах, когато трябваше да си режа ногтите, или не ставаха равни, или се страхувах да не се нараня. Сега с тази нова електрическа нокторезачка и пила всичко стана много полезно. Безжичният дизайн е удобен за използване, а едно зареждане може да издържи няколко месеца. Сега дори ногтите на краката си обработвам с нея и лесно се грижа за ногтите на цялото семейство. Ръцете и краката изглеждат поддържани и елегантни, наистина много ми харесва. Има и ограничена във времето отстъпка. Опитайте и вие.